Какво означава човек да се откаже от себе си, за да следва Бога? Някои хора това не могат да го приемат. Но Библията казва, че и космите на главата са непреброени. Цар Давид казва, че думата, която още не е излязла от устата ми, ти я знаеш, Господи. И дните ми са записани в Твоята книга, преди нито един от тях да е бил на светло в действителност. И това е пречудно знание. Този, който е насадил око и е сложил ухо, не чува ли, не вижда ли? Библията казва, че той знае всичко, което става в сърцата ни, знае мислите ни, знае делата ни, няма къде да се скриеш от Бога. Същия този Бог даде себе си, дойде в плът, подобна на човешката. Поради факта, че толкова възлюби човек, даде му изходен път, даде му един нов завет. Дойде, живя между хората и умря със смърт на кръст и след това възкръсна. На този кръст трябваше да бъда аз, трябваше да бъдеш ти. Всички, които се грешихме, но поради голямата си милост Господ плати цената, за да може всеки, който повярва в Него, да има вечен живот. Така че Словото казва: не се притеснявай какво ще ядеш, какво ще облечеш, къде ще живееш, но първо търси моето царство и моята правда. И аз знам от какво имаш нужда, ще ти го прибавя. Погледнете наоколо, вижте как растат дърветата, тревата, цветята, птиците, животните, кой ги храни. Изгрев, залез, дъга. Бог се проявява чрез творенията си. Той е сътворил всичко. Ние не можем да добавим и да отнемем нищо от Неговото творение. Така че както Исус учи учениците си да се молят, Той каза следното: Отче, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Дай ми насъщния хляб, който ми се пада. Прости ми, както прощавам на моите длъжници, и не ме въвеждай в изкушение, но избави ме от лукавия, защото царството, силата и славата са Твои до вековете. Амин. Така че не се притеснявайте. Бог е нашия пастир. Господ единствено иска ние да се премирим с Него, да Му се доверим чрез вяра и любов и да ни води в този живот, за да минеме през тясната врата и да влеземе в вечността, защото нашите души и духове са безсмъртни. Единствено умира тялото, нашия аватар, нашия биологичен робот. Чрез него ние живеем на тази земя. Чрез него ние можем да живеем на тази земя. Слава на Бога за Неговата милост. Благодаря Ти, Господи. Издигни хора, работници на Твоята нива, да оженат побелялата от реколта нива всички тези души, които чакат да дойдат при Бога. За да дойде спасение, да дойде светлина, да дойде благословение върху човешкия род. Благодаря Ти, Господи. Благословен ден.